Здравейте, драги зрители! Аз съм Зотмир Маринов от 9 А клас и с Чавдар Чилянов сме с европейския и световен шампион Борис Деспотов. Борис, Здравейте. днес ще те питаме няколко въпроса. Започваме с първия. Искам да ми кажеш какво те е запаляло по кикбоксът. Кикбоксът ми е в кръвта. Аз още от малък, още от 5 годишен съм по залите. Тренирам всеки ден от седмицата, всяка и събота и неделя. Баща ми е тренер по кикбокс и аз нямам избор още от малък. Но ти е харесал да тръгнеш по този път, по всички тези състезания? Разбира се. Искам да те питам, зад какво се крият всички тези награди, медали от всички тези състезания? Купища тренировки, отдаденост и доста дисциплина и лишения. И за последно искам да те питам, какво е чувството да си победител? Чувството е великолепно, наистина може да се отпише с думи, трябва просто да го изпиташ и това да пуснат българския химн и всички да гледат тебе и да си на почетната стълбичка на първо място. Това е неописуемо чувство. Борис, много ти благодаря. А сега се насочваме към Чавдар Чилянов. Здравейте, аз съм Чавдар Чилянов. Здравей, Борис. Моля ли да ни обясниш как ти влияе спорта върху живота? Със сигурност е от полза, защото, както знаете, влияе на дисциплина и изгражда характер. Може ли да коментираш децата на нашата възраст, които не спортуват и са заседнали, така да го кажем? За мен е задължително всяко едно дете да тренира, независимо дали ще става състезател или просто за спорта, защото причините, пак казвам, учите изграждате характер и дисциплина и просто няма как да стане заседнал, когато спортуваш нещо. Напълно съм съгласен. Може ли да ни разкриеш бъдещите ти цели в спорта, специално в кикбокс, спорта, който ти тренираш? Смятам да продължавам да тренирам, да ходя на колкото мога повече състезания и така малко по малко, докато стана на 18 години, вече почвам да състезавам при мъже и там се надявам да поддържам същите за резултати, да спечеля там някоя европейска световна титла и дай Боже да кикбокса стане олимпийски спорт и да успея да стигна до олимпийския върх. Пожелаваме ти успех в това. Зрители, това беше нашето интервю с световният и европейски шампион Борис Деспотов. Благодаря ви, че ни гледахте. До следващия път, когато ще се срещнем с друга звезда.